да ви кажат висшите сили допълнително като послания. Смейте се повече, радвайте се на живота. Нека да обърнете внимание на вашия кураж, на вашата смелост, така че бъдете по-смели и не губете надежда. Обърнете внимание на надеждата, защото надеждата ще ви ръководи от тук нататък и ще ви помага да получавате това, за което купнете. И сега много ми се иска да поработим с изцеление на сърдечната чакра, като си представите розовия кварц, който прониква във вътрешните камери на вашата сърдечна чакра. Там са всички емоционални преживявания, които са записани, там се съхраняват. И кристалът става свидетел на травмата, записана на това място, като кристала се чувства, разбира и започва да разтваря събраното бреме, потискащо способността на сърцето да дава и да получава любов. С усещането на енергията на камъка, вашата душа въздиша с облегчение, тъй като интуитивно знае, че най-накрая е дошло желаното изцеление.